Hey. Окей. Искам батъл да правя, ама братото спи. Скъсан на гъс и сметката ти е числото пи. Така че аре трай си, педераси, пореден край си. Мангалчето от Сандански с бански, карапакски. Личи си, че си нещастник, езика ми е еластик. Баскик, ти си просто педерас, пич. Не да знам, няма си тръгнеш. Фак, не да знам, няма да си тръгнеш. Къде ли ще го ръгнеш? Римите ти са яко гнусни. Раздвижвам езика си в тъжена ти срамните устни. Тая вечер няма да ти пусни. Такива са нещата. Направил си татуса, не знаеш на коя страна са. Очите ти не виждаш, компасът ти е излишен и мязаш ми на смигъл. Не да знам, ще щупя ръцете и двете може ли на канадска и да ми лазиш в нозете. Окей, Зарков реално отговор. 60 секунди. Аха. МС-та като тебе падат по едно. Рапа ти е real shit, истинско айно. На батъл с мене как е брато, викаш всичко коси, накрая пак си капо. Са ще бъдеш изпратен и от микстеп към вкъщи ще бъдеш изпратен. Верно аз знам корен квадратен, ама пак ще те направя удовлетворен, братен. Не си конкурентно способен, нищо лично, просто спортно съм злобен. И ако некога намерят те заровен, аз съм като сахата ми, признавам се за виновен. Са ще бъдеш разклатен от 10 по Рихтер. Тука брат ми спри с теб. И тука брат ми обърках се, настрах се. Хитлер. Толкова пъти чух думата нещастник, че ми стана носталгично за батъла ми с Роската, брат. Окей, микстейп. Всеки, който мисли, че Зарко спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че МС под нивото печели, да извика сега. Имаме един глас от публиката за Зарко. Атила? На мен пък ми беше много по-интересно да чуя това, което каза МС под нивото, защото имаше много повече теми, много повече препратки. Зарко е много надъхан, а в един момент всичко опира до това кой ще наебе. Момиче, момче, бичето ебе. Ако си спомняте една класика от миналото, затова гласувам